Здравейте, здравейте, здравейте! Отварянето на ресторантите е вече факт и той безспорно ще доведе до увеличаване на заболеваемостта от COVID-19. При това положение много важна е стратегията за вакцинация на населението. И за тази цел си имаме вакцинационен щаб, който беше предвидил определени фази на вакцинация с количествата ваксини, които пристигат в страната. Според този план, първоначално много бавно започнаха да се вакцинират първите три фази на хора, които по различни критерии бяха определени като хора с предимство, но без много ясна цел. Тези фази тръгнаха. Но поради факта, че там трябваше да се правят списъци на хора по някакви критерии, тези хора да бъдат приканвани да се вакцинират, без ясна логистика се стигна до поставяне на много малко ваксини, които естествено ни заведаха на последното място в Европа по вакцинация. Всъщност най-застрашената част от населението са възрастните хора и тези с придружаващи заболявания. Това се доказва и от факта, че средната възраст на починалите у нас е 74 години. И тук според нас се взе едно напълно погрешно решение. Става дума за това, че бяхме стигнали до началото на четвъртата фаза на вакцинация, която предвиждаше вакцинирането на хора над 65 годишна възраст с помощта на личните лекари. Но понеже вакцинационните данни у нас бяха много лоши, премиера Слънце взе едно лично решение за откриване на така наречените зелени коридори, чрез които започна масово поставяне на ваксини и там естествено се извиха опашки от хора, които са по-малко застрашени от вируса. Възрастните хора в много по-малка степен решиха да се включат в тези опашки поради своята възраст и придружаващите заболявания, от които страдат. И тук лекарите коментират зелените коридори повече от политическа гледна точка, отколкото от експертна. Нека чуем доктор Асен Балтов, който твърдо подкрепя всеки ход на управляващите. Просто това беше един първи тласък, ако може така да се каже, на желаещите, защото това, че имаше досега фазово разпределение на вакцинирането, може би до някъде и хората им омръзна да чакат да дойде техния ред. И затова пускането на тия зелени коридори ни показа колко много са всъщност желаещите хора, които искат да направят вакцинацията. Това е един много странен аргумент за появата на зелени коридори, който граничи с пълен хаос в системата на вакцинация. Доктор Балтов продължава своите разсъждения. Имаше така притеснение, по-скоро сигнали от лични лекари, че заявените от тях количества не могат да бъдат осигурени. В момента те трябва да връщат пациенти, на които вече са се обадили. Личните лекари, първоначалната идея беше да започнат след празниците март месец, в началото на март. Те някак си видяха, че ние прокарахме тези зелени коридори и решиха, че трябва веднага да се включат. Те няма нищо лошо в това, разбира се, но нека да дойдат следващите големи пратки, тогава ще има за всички достатъчно, така че да могат да вакцинират своите пациенти и контингенти. Това, което доктор Балтов казва е, че възрастните и болни хора, които са най-застрашени, трябва да почакат. Което е доказателство, че вакцинационен план нямаме. И професор Балтов вкарва още един, още по-странен аргумент. Що се отнася до общо практикуващите лекари, идеята беше и по план те трябваше да се включат след празниците, след 3 март. И имахме такава готовност до тогава. Но защо най-възрастните, най-уязвимите, тия, които не могат да седят на опашка? Вижте, най-възрастните и най-уязвимите в момента не ходят по магазините и не ходят по дискотеки, примерно, или няма да тръгнат по заведения. Нали са приоритетната група? Така е, те ще бъдат и ще бъдат вакцинирани в четвърта фаза, затова и се включат и общо практикуващите лекари. Така според логиката на доктор Балтов, най-застрашението от опасния вирус, просто трябва да си седат вкъщи, да не ходят никъде и да чакат началото на четвъртата фаза, която се измести след петата фаза, която пък е фазата на хаоса. Нека чуем и мнението на професор Андрей Чорбанов, който е част от така наречените опозиционни лекари. Зелените коридори всъщност са друго от име на хаоса, защото след като не бяха спазени необходимите графици за
първа, втора, трета група от тези, които бяха определени. Друг е въпрос, доколко беше редно те да бъдат определени. На практика даде се възможност на всички. От този момент нататък обаче се разбра, че всъщност зелен коридор какво означава? Това значи, че трябва да има свободен достъп до ваксини, такъв няма. Просто доставките са такива и за пореден път се видя, че корпоративните интереси са доста по-силни от политическите такива. Фирмата Хикс казва, че няма да достави ваксините и толкова. Така се стигна до абсурда ограниченото количество ваксини, които имахме, да се пуснат свободно, а не да изпълняват някаква ясна цел за предпазване на най-уязвимите. Вероятно, можеше да се намери по-рационално решение даже при пускането на така наречените зелени коридори. Ако, например, бяха поне определени часове, в които да се вакцинират хората над 65 години. Каквото решение имаше за магазините. Но докато там, то бе доста безмислено. При вакцинирането това щеше да помогне на по-застрашените хора да имат стимул да отидат да се вакцинират и да не се конкурират с младите и здрави хора, които изпълниха опашките. Друго възможно решение бе зелените коридори да съществуват, но по-голяма част от наличните ваксини да се предоставят на личните лекари, които да вакцинират своите най-застрашени пациенти. Както предвиждаше тая четвърта фаза. Нека чуем професор Кожухарова. От гледна точка на здравето, на живота на хората, както и на усилване или на усилване натиска върху лечебната система, която трудно се справя при голям натиск, както видяхме, е важно да бъдат вакцинирани основно хората, които са изложени на риск. Истина е, че техните лекари добре ги познават. Истина е, че авторитета на общопрактикуващия лекар е основен за възрастния човек, който редовно си го посещава по повод на заболяването. И би трябвало такова разпределение да има, че да се осигури възможност. Тази сериозна грешка в кампанията ни за имунизация бе изтъкната и от доста обективния пулмолог Александър Симичиев, който вече пък разбираме, че е станал политик. При всички положения можеше да бъде много по-подредено. Едно от нещата, което трябва да има в медицината, това с което почнах в началото, дългосрочна стратегия, нещо, което ни показва след 5 или след 10 години какво ще правим в политиката, конкретно за вакцинациите, имахме план. Този план беше добре да се изпълнява. Самият факт, че се започна да се прескачат стъпките на плана, това доведе до факта, имате предвид зелените коридори. Да, това грешка ли беше според вас? Според мен това беше прибързано решение. И добрият доктор, който слава Богу все още не говори като политик, продължи съвсем логично. Колкото по-бързо се вакцинират хората, толкова по-добре, но все пак е необходимо да приоритизираме на базата на рисковият профил на тези, които вакцинираме. Тоест, когато правиме националният вакцинационен план, там имаше структурирано първа, втора, трета, четвърта група и пускането на зелени коридори за хора, които са извън тези групи, на практика доведе до това, че част от ваксините, които бяха предвидени за предходните групи, се използваха от хора, които един вид, образно казано, предредиха тези, които са оценени като рискови. Има смисъл да мислиме за рисковите групи, защото, например, в една държава като Израел, те приоритетно вакцинираха възрастните хора над 65 години с много хронични заболявания и там ефектът веднага беше видим в тази група. Все пак се надяваме с пристигането на нови количества ваксини, този хаос да бъде коригиран и различните щабове и управлението на страната да насочи по-голяма част от ваксините там, където те са най-необходими, при възрастните и болни хора, а по-младите и по-малко застрашените да изчакат своята ваксинация. През последните десетина дни нашия любим премиер и вожд Бойко Борисов продължи на случайен принцип да обикаля обекти в страната, коментирайки всички теми под слънцето с една единствена цел – предизборна кампания. Разбира се, за целта той, както винаги, използва служебното си положение и продължава да прикрива кампанията си под знака на проверки. Нека отбележим, че всичко, което държавата прави и трябва да прави за подобрение на инфраструктурата на страната, е едно от основните задължения на самото понятие държава.
чрез обиколките с джипката, Борисов представя всички успехи на държавата като лични успехи. Като любопитното е, че като свои успехи той представя и дейността на частни фирми, които нямат нищо общо или поне не би трябвало да зависят от действията на властта. Нека само за миг си представим, че госпожа Меркел би възприела този начин на действие в Германия. Броя нови ремонтирани инфраструктурни проекти, болници, училища, които се строят там, както и броя нови фирми, които се появяват ежедневно, би накарало личната приятелка на Борисов да обикаля с джипа по 365 дни в годината, поне по 18 часа на ден. Но в нейния случай това не би дало никакъв резултат, понеже германците знаят, че това е задължението на държавата. И най-малко биха посрещнали с бек с крайни подигравки твърдението, че тя лично е свършила цялата работа. Нека чуем описанието за акциите на Борисов, направено от неговия виден съпартиец Димитър Главчев. Не случайно толкова се дразнат на джипката. Аз нарочно използвам това, за да не ме питате вие за джипката. Но с тази джипка се обикали и се показва какво е свършено. Не само на хората, които са там, защото те знаят какво е свършено, но всички да видят и показва какво е свършено. Да. То не е да се вози само така. Или, значи това е извода. Да си... Джипката печели избори. Дали печели, ще разберем. За съжаление, има много хора, които вярват на този евтин пиар. И за много от тях Борисов почти се припокрива с единствения негов началник, дядо Господ. Факт забелязан от нашия вице-президент Илияна Йотова. Дивката се е еманацията на тази власт. Даже ако се върнем към, метафорично разбира се, към античната философия и литература, нали, това е, тогава Господ слиза, за да въдвори ред и да Бог слиза, за да извади всички от една, на практика, безисходна ситуация. Deus ex machina, а при нас е Deus ex jeep. Така не става в една демократична държава в 21 век. Да, но това става в България за радост. Все повече хора разбират абсурда на тази ситуация. А той бе добре описан от нашия колега, журналист Мартин Карбовски. То вече се пръща във виц. Пожарникар води коремен хирург да му покаже как върви магистралата, строежа на магистралата. Това е виц. Тук вече влизаме в стилове като абсурда и като в очакване на Годо. Това не ми изглежда сериозно. Или влизаме в голямата лъжа, че имаме пътища. Вчера пътувах, нямаме. Това е кошмар. Тракия е морално остарела. Всички пътища, които се правят с две ленти и една помощна, са локали били прави. Какви локали? Ти знаеш ли как не може се кара вече? Естествено е да ви покажем и видеото на тази абсурдна сцена. Вижте. Тунелите имат по 50-60 метра. Още да се правят. И март месец, че мога да минем от единия до другия край на тунелите. Ще станат готови и моста ще е готов едната страна. 10 км ги минаваш за няколко минути. Но да видиш как става. Може да видиш струма, това беше. Гледай сега. Огромно съоръжение. Много голяма красота. Естествено, Борисов продължи със своите обиколки по новостроящи се пътища, като понеже те са малко и повечето са вече посещавани от него по 5-6 пъти, той вече започна да обикаля и пътища, които са още на проектна фаза и те първа започва тяхното трасиране. Багерите вече роват във всички посоки. Нали, затова протестирах. Его строиме, ама то не става с буички да го нарисуваме. Аз съм наясно, че става. Ако е било лесно, са го направили другите. Нали така? Това е пътя за Видин, който те първа започва да се строи и както експертно заяви Борисов, багерите се движат във всички посоки. И на голото поле Борисов вече вижда бъдещата магистрала и ползите от нея. Виждате на юг, където минаха магистралите, сега минаваш около Пловдив за Стара Загора, все едно караш по Цариградско. От двете страни заводи. Така че действайте и се пазете, бъдете здрави.
Само че отсечката Пазарджик-Пловдив не е строена от него. А на Цариградско шосе има, слава богу, офис, гради, но не и предприятия. Като експерт, Борисов описва и всички фази на магистралите, които той строи, и изтъква себе си като единствения строител на България. Затова първо ходиме в калта, после по чакъл, после по асфалт. Това са процедурите. Без да се накаляш, не става. Иначе да са го направили комунистите отдавна, не? Щом не са го направили, е било трудно. Ей, звучи хубаво, но обективно е напълно невярно. Комунистите, от които той ни пази, за 40 години построиха над 21 000 км пътища. И не ги строиха комунистите, а ги строеше държавата, понеже това и е задължението. Борисов, великия строител, за 10 години управление построи и ремонтира по-малко от 800 км пътна мрежа. Умелия разказвач си приписва и постижения, които евентуално ще бъдат реализирани в следващите 5-6 години. Както нямахте път северо-запада, в един момент мога се озовете и с магистрала до Видин и с тунел под Петрохан. Не знаеш, докато няма, пък малко като дъждовете, като навали и така. За сега, за съжаление, има само дъждове, а проекта, който Борисов описва като почти завършен, остава някъде в далечно бъдеще. Водача на ГЕРБ не се свени да използва пътните проверки и заредене на изборни листи. Всъщност минава на втори етап. Това, което говорихме на онова кафе, прословуто, че трябва да се мине на втори етап, нали така? Еми, те затова те изгониха тебе, но пък ние сме готови да те сложим водач на нашата листа, така че да контролираш две години от парламента това, което правя. Но на хората от Мездра надолу, Враца, Монтана, Видин, последните 50 км, другата седмица, някъде трябва да станат готови, за да можем да... Айде, нека и средата на март, но не повече, да знаем, че по абсолютно цялото трасе вече се роби и се работи. Така, хем имаме водач на листа, хем вече знаем къде ще е следващата проверка с джипката в средата на март. Проверката на премиера му позволява да коментира всякакви теми, които би трябвало да се отчитат в Министерски съвет или пред парламента. Така, в обкръжението на външния ни министър Екатерина Захариева, която за първи път се качва в джипката, Борисов представя поредно еднолично решение, взето от него. С колегите разговаряхме и аз мисля, че и външните министри могат да се включат в това. Тези, които са вакцинирани хора в Европа, тези, които имат антитела и могат да бъдат удостоверени, да се направи един електронен паспорт и зелен електронен коридор за тези, които са преболедували, тези, които са с антитела или с документа, че са вакцинирани с приятите от Европейската комисия вакцини, да не се налага да им се правят PCR-и, карантини, да им се слагат и да им се препятства пътуване. Така изведнъж осъмнахме с понятието вакцинационен паспорт, за който Борисов е дал съгласие, без да го обсъди, както в Министерски съвет, така и пред парламента и пред нашето общество, за документ, който очевидно ще ограничи нашите възможности за пътуване. И това става въпреки, че по-голяма част от нашето общество, по последни социологически данни, не желая да се вакцинира и съответно няма да има възможност да си изкара подобен паспорт. Тези, които са се вакцинирали, все още са на хвърчащи листове, понеже не работи оная прочута електронна система за отчитане на вакцинациите. А хората, които са преболедували, с малки изключения, няма как да докажат този факт. След тези гръмки декларации, Борисов се връща към изтъкването на всяко местно подобрение, като нещо построено от него. Тук сметището така, направихме. Сметището... Остава ни улицата и моста. Това ми е улицата, на... моста и лека по лека и театър. Благодаря. Така е. Нашия неуморен строител е направил местното сметище, уличката, мостчето. Е, за театъра ще видим. Любопитно ще ни бъде да видим как ще продължат проверките на Борисов,
които са очевидно специфичната му предизборна кампания. Сега, когато сме вече в истинската предизборна кампания и съвместяването с държавна длъжност и използване на бюджетни средства за дългите разходки, би трябвало да бъдат забранени. Сега е момента да проведем и нашата напълно законна рекламна кампания, която ще можете да видите в рекламния блок на телевизия Евроком. Нека анализираме как върви предизборната кампания през последната седмица. Поради пандемията е ясно, че нормалните методи за водене на подобна кампания, състоящи се от срещи с избиратели, митинги, концерти и други масови събития, ще бъдат рязко ограничени поради разрастващата се епидемия у нас. Така, предизборната кампания ще се води основно по студията на различните телевизии и в публицистичните им предавания. В тези условия виждаме очевидно предимство на представителите на управляващата партия, понеже няма предаване, в което някой от министрите на ГЕРБ да не участва по уж актуални теми и въпроси. Така, през последната седмица се завъртяха почти всички министри, може би с изключение на министъра на спорта. Това очевидно изглежда нечестно, но се оказва, че е напълно законно според правилата у нас, както ни обясни вице-премиера, отговорен за провеждането на изборите Марияна Николова. Нека я чуем в нейния стил на отличник, на зубрил, на изуст своя урок. Решението в случай, че министър-председателя излезе в кампания, е само негово, той определя кой да го замества. Знаете, че в разпоредбата на член 165, алинея 1 от изборния кодекс е разписано, че министър-председателя, министрите, заместник министър-председателите могат да продължат да изпълняват своите пълномощия, така че това е въпрос на избор. А по отношение на организацията на изборите, аз съм определена с решение на правителството и в момента се занимавам с организационно-техническите въпроси по организацията на произвеждането на изборите за народни представители, които ще се проведат на 4 април тази година. Пуснахме ви цялото изказване, понеже по начина, по който говори госпожа Николова, не можем да го спрем никъде. Но това, което тя казва, е, че според закона министрите са хем министри, хем могат да правят предизборна кампания. И тя веднага пояснява своята мисъл. В разпоредбата на член 161 алинея 5 има изключение, като тогава всъщност тези органи на изпълнителната власт, които вие изброихте, могат да продължат да изпълняват своите пълномощия. Тоест министрите хем водят кампания, хем изпълняват служебните си задължения, така покрай техните служебни задължения, преобладаващо по екраните на нашите телевизии, се появяха министри, които използваха всяка възможност, за да водят кампания. Нека чуем земеделския ни министър Десислава Танева, която бе поканена да коментира състоянието на земеделието у нас, а тя изрази своята вярност към партията с стил и в стил, в който бяхме свикнали преди 35 години. Чуйте я! Всеки случай в живота, всеки човек избира начина, по който да го живее. И всеки следва някакви морални принципи, ценности, които носи. Аз мога да говоря за себе си, че ГЕРБ е първата единствената партия, в която бих била. Това е въпрос на лични принципи. Така че всеки избира пътя си. Нека чуем нашия объркано говорещ външен министър Екатерина Захариева и любопитния анализ и отговор на твърдението на повечето опозиционни партии, че ГЕРБ всъщност представлява едно срутище. Кажете ми сега обаче за срутището ГЕРБ. Те каза, че трябва да се приключи с срутището ГЕРБ. Как приемате тези думи? Какво да ви кажа? Когато нямаш конкретни идеи, когато... Нека да е критика, нормално е. Всъщност... То това е работата на опозицията, да критикува. И това е нормално ни е ход на демокрацията. Окей, казва се, къде точно? Да, ние самите си правим анализ и сигурно по-точно от тях ще им кажем къде считаме, че в следващ мандат трябва повече да обърне внимание. Очевидно, те изобщо не знаят какво се случва или какво се прави, или се правят, че не виждат. Окей, нека критикува, но конкретни примери дава. Не просто има проблем с вакцинацията. Министерството на здравеопазването 10 пъти извади точния списък и брой на ваксини и на фирмите, от които е поръчал, той е поръчал през Европейската комисия, те пак продължава да твърдат варени на кипели.
Врели не кипели, говори госпожа Захариева. А ваксините просто липсват и изобщо не се спазват сроковете за доставка, и то специално за България. Вицепремьерът Томислав Дончев, поканен да коментира вакцинационната кампания, естествено също коментира евентуалния изход от изборите и възможността за създаване на експертно правителство. Чуйте. Всякакви подобни формати, експертен кабинет, програмен кабинет, те звучат много умилително. Даже понякога и в ушите на хората, колко хубаво звучи експертен кабинет. Да съберем експерти и да свършат някаква работа. Ако погледнете в историята на България, обичайно такива формати са се проваляли тотално по куп причини. Първо, като събереш експерти на едно място, няма никаква гаранция, че ще заработят като екип. Второ, колкото и да е странно, няма никаква гаранция, че някой да е добър експерт, от него става добър политик. Всъщност, свеждането на политика до експерт, това е вид деградиране. Това означава, че не си върши работата. Той експерти много има в администрацията. Само, че политика, освен експерт, той трябва да формулира цели, да убеждава хората да следват тези цели, да увлича другите да вървят след него. Това не винаги експерта може да го прави. Ей, как умело, както винаги, Томислав обясни, защо единственият ни избор е нашия вожд Бойко Борисов, който не е експерт по нищо. А ако беше експерт, щеше да е деградирал политик, а той е вожд, който ни води към светли бъднини. Вицепремьера продължи, като по засукания си начин обори исканията на много партии и специалисти за реформа на здравната система. Без болници, търговски дружества. То звучи много хубаво, болниците да не са търговски дружества. Но много хубаво звучи. Много хубаво звучи. Аз бих могъл да продължа и да кажа, ами BTV нека да не е търговско дружество. Нека да го регистрираме като читалище. Ама звучи много умилително. И какво ще промени това? Какво ще промени типа юридическо лице, примерно включително и на BTV, ако ви регистрираме като юридическо лице с нестопанска цел? Какво ще стане? Дебатът е по-сложен. Как трябва да се определя финансирането на болниците? От една здравноосигурителна каса, от две на конкурентен принцип? Каква да е методиката? Каква да е цената на клиничните пътеки? Кой да ги контролира? Това вече е част от съществения разговор. Очевидно, ГЕРБ не иска промяна на порочната система в нашето здравеопазване, а твърдението за сложни дискусии е невярно, понеже в Европейския съюз няма друга страна, в която здравната система да се основава на търговски дружества. Тоест, добри примери има колкото щеш. Новоизлюпилия се политик, нашия здравен министър Костадин Ангелов, успешно започна по модела на своя премьер и водач да жонглира с числата и процентите. Нека чуем как той коментира факта, че ние най-малко вакцинираме най-застрашените, възрастното население. От най-възрастните хора до момента са вакцинирани близо 30% от вакцинираните до момента граждани. Това са 212 000 вакцинирани до момента. От тях са вакцинирани 30% от тях са възрастни хора между 64 години до 85 години включително. Само, че истинската цифра е 10%, а не 30%. А официалните данни са, че ние сме вакцинирали под 1% от възрастното население. Но Ангелов отрича категорично това. Под 1% от хората над 65 години са получили само първа доза. Това е официалната информация от общото население. Не, категорично не е така. Тъй като в тази група от 212 000 души са включени всички направени ваксини, като започнете от лекарите, като минете през социалните институции, като минете през учителите и след това минаваме през четвърта фаза на вакцинационния план. Категорично не. Всъщност, числата категорично отхвърлят твърдението на Костадин Ангелов, понеже в общия брой вакцинирани имаме голям брой, около 40 000 вакцинирани с втора инжекция. Манипулацията на данни показва, че доктор Ангелов вече става опитен политик. И Ангелов продължава с новото понятие – българския модел. Когато говорим за управляването на пандемията, трябва да кажем и нещо много важно. Напоследък започна да се говори за така нареченият български модел в управлението на пандемията. Когато говорим за мерки, вие виждате, че много държави направиха твърд локдаун навсякъде, но това не доведе до резултат. Защо не доведе това до резултат?
не доведе до резултат, защото няма обществена нагласа и разбиране у хората, че те трябва стриктно да спазват тези мерки. Мерките трябва да бъдат възприети от хората добре. Обществото трябва да бъде готово да ги спазва. Хората трябва да бъдат убедени в тях. И те трябва да бъдат толкова меки и толкова твърди, че хората да вярват, да го правят, за да дават резултат. Ето това направихме ние в България. Едно изказване, което почти не казва нищо съществено, а за български модел единствено говори министър Ангелов и неговия шеф Бойко Борисов. Нека чуем и политическото заключение на досегашния лекар Костадин Ангелов. За този период научихме много уроци. За този период епидемията ни показа, че всяко едно твърдение, което ние умело разпространявахме, може да бъде оборено. Подготвихме се много добре за тази една година. Вече уверено стъпваме напред и във всеки един момент знаем как да победим този вирус. Сега вече ви е ясно. Ако победи ГЕРБ, ще победим и вируса. Също толкова звездно бе и участието на председателя на парламента Цвета Караянчева в Панорама, която по нейния начин определи най-голямото постижение на управлението на ГЕРБ. Осигуряването на топъл обяд. Парите, които се дават за топъл обяд, само да кажа на българските граждани, които живеят в смесените региони, парите за топъл обяд, този обяд, който, мили приятели, ви сервират, всеки ден не ги дават БСП, ДПС. Защото в тези смесени региони се говори, че ДПС дават тези пари, ДПС дават пенсиите, ДПС дават социалните придобивки. И ако не е ДПС, не ги дава Борисов. Дава ги правителството, дава ги Европейския съюз. Всъщност всички тези неща трябва да се казват. И тя го каза. Живеем в страна, в която огромно количество хора разчитат на един топъл обяд, за да си осигурят прехраната. По това сме първи в Европейския съюз. Цвета експертно коментира и състоянието на парламента, който има най-ниско доверие в нашата демократична история. Съм съгласна, че духа на парламента се определя само от управляващото мнозинство. Ако имаш силна опозиция, която да задава темите на деня, която да задава дебата, ще имаш отсреща и отговор, който ще бъде много по-сериозен, много по-мотивиран. Повярвайте ми, учила съм съпротивление на материалите и ги знам тези неща. Единственото, което разбрахме от това изказване, че госпожа Караянчева е учила тежката инженерна дисциплина Сапромат, на която сме убедени, поне от нейния пример, че не е получила висока оценка, ако изобщо е изкарала изпита. Но какъв е нашия парламент, за нея не е толкова важно, колкото нейната лична равносметка. Знаете ли, аз си правя равносметка всяка вечер, като се пребера вкъщи. Правя си равносметка за това дали днес съм помогнала на някого. Дали не съм предала тези хора, които са ми гласували доверие? Защото аз идвам от един регион, който е много труден и много сложен. За да убедиш някого от район Кърджали да тръгне след теб, се изисква много време, много честност. Аз не се притеснявам да гледам хората в очите и мисля, че и този път ще го докажа на тези избори. Ей, прочутото нейно изказване за магистралите и метрото на Бойко доказват напълно нейната теза. Освен министри по студията, шества и бившия ни президент Росен Плевнелиев, който използва екрана за откровенна пропаганда. Изненадата ще бъде именно, че като и в момента е много модерно всички да се представят като алтернатива на ГЕРБ. Накрая ще се окаже обаче на тези избори, че единствената алтернатива ще бъдат ГЕРБ. Защото те ще могат да извадат. А обикновеният господавател, той е умен, той знае за какво става въпрос. ГЕРБ ще могат да извадят къде бяхме, къде отидахме, какво свършихме, ще помагат ясни ангажименти за това какво ще трябва да свърши. Останалите просто ще громят денонощно ГЕРБ, което няма да им помогне. Така ГЕРБ, според господин Плевнелиев, е безалтернативен и той вече вижда бъдещия формат на управление. Затова считам, че първо ГЕРБ ще има дори по-добър резултат, колкото в момента се казва от различни социолози и политолози, че ще имат. Оттам нататък вече въпросът е доколко силна ще бъде ГЕРБ и дали техни, да кажем, тези естествени партньори, като ВМРО или като Демократична България, би могло
Но защо не е и Слави Трифонов? Защото в крайна сметка това, което виждаме, е заявка за прагматичност. Надяваме се тези абсурдни коалиции, предвиждани от нашия бивш президент, да не се материализират. Но едно е ясно, че през следващите седмици управляващите ще използват умело възможността като представители на изпълнителната власт да продължават да шестват във всички публицистични предавания на всички наши телевизии и да използват това предимство в предизборната си кампания. Една от темите през изминалата седмица би какво да правят дамите, родени 60-та година на миналия век, които тази есен ще започнат да получават втора пенсия от така наречените частни пенсионни фондове. Оказва се, че това все още не е ясно, защото закона все още трябва да се уточнява. Чуйте Иван Нейков, бивш социален министър. Всъщност, това е, както се казва, началото. Защото до 30 юни тази година трябва да бъдат разработени и приети 14 подзаконови акта, които ще така детайлизират тази уредба, която приеха депутатите. Така че имаме още доста път да се създават правила, които хората трябва да знаят. Да допуснем, че това ще се случи и за размера на вашата втора пенсия има едно очевидно условие. Каква пенсия ще получиш от втория стълб, зависи от това какви пари са внесени там. Ще има хора, които няма да имат пари за да получават пенсия, просто защото ако имат по-малко от 900 лева, което ще означава през всички тези години малко пари са внасени, просто ще си получат тези пари. Ако имат добри осигуровки, добри вноски са правили, да, те ще получат и пожизнена пенсия, която ще получават докато, дай Боже, много години, докато са живи. Така че размера или сумата на парите, които ще получават от втория стълб, зависи от приноса. Докато в първия стълб не винаги зависи от приноса. Последния пример, ние последната година казахме 300 лева ще ви е пенсията, ама няма никакво значение, какво си внасял, взехме решение в парламента, 300 лева пенсия, точка по въпрос. И това започва да се пренася в съзнанието на хората, ми даже и тогава от втория стълб да ни дадат повече, защото са ни малко парите там. Няма как, там са ти лични пари, твои пари, които са толкова, колкото си внес. Това хубаво. Но се оказва, че при втората пенсия имате и избор между три продукта. Това ще ни поясни друг бивш социален министър Бисер Петков. Когато лицата придобият право на плащане от универсалния пенсионен фонд, искам да обърна внимание, че условието за това е само да навършат пенсионната им възраст. Тоест там не се търси и отчита осигурителния стаж. Нещо, което се различава с правото на пенсия от първия стълб. Те съответно имат право да получат едно от трите плащания, като законодателят е решил, че те биха имали право на пожизнена пенсия за старост, допълнителна пожизнена пенсия за старост, ако натрупванията в партидата им позволяват плащането месечното да бъде повече от 15%, най-малко 15% от размера на минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст. За тази година тази сума е 45 лева, както многократно се коментира. А ако минималната пенсия расте, това означава, че расте и, трябва да расте съответно, този тази абсолютна сума, която ако да расте минималната пенсия, но сумата ти във фонда остава една и съща и парите свършат по-рано от предвиденото, това как ще се компенсира? Ако няма достатъчно натрупвания, съответно парите се изплащат разсрочено. Ако ли натрупванията са ниски, в размер до 3 минимални пенсии, те се изплащат еднократно. Вече, когато имаш право на допълнителна пожизнена пенсия за старост, универсалния пенсионен фонд отново си изправен пред избор, който трябва да направиш между три вида пенсии, които универсалните фондове трябва да предлагат. Едната е, така да я кажем, чиста пожизнена пенсия или пожизнена пенсия без допълнителни условия. Другата е пожизнена пенсия с период на гарантирано плащане. И третата е пожизнена пенсия с разсрочено плащане за определен период, след който продължава пожизнено. Все пак, за някои категории пенсионери нещата са ясни. Чуйте! Моето предложение е, ако си около минималната пенсия, на минимална и малко над минималната,
остави си парите във втория стълб, защото прехвърлянето им в първия стълб няма да ти увеличи пенсията. Ако си в максималните пенсии и около максималните пенсии, също си остави парите във втория стълб, защото ако ги прехвърлиш в първия стълб, имаш лимит в първия стълб и няма как да ти дадат повече, отколкото е лимита. Тоест, нямаш интерес. Проблемът е за хората, които имат пенсии между минималната и максималната. И те първо трябва да решат дали да си прехвърлят парите от частния пенсионен фонд в Националния осигурителен институт или не. До 30 юни е срока за избор на лицата, на които остават по-малко от 5 години до възрастта им за пенсиониране. Като една положителна промяна, според мен, която законодателят прие, е това, че приближи крайния срок за избора до възникване на правото. Така че първите пенсионери след изтичане на този срок до 30 юни ще могат да избират не по-късно от една година преди възрастта за пенсиониране. Във всеки случай ще трябва да сте много активни, да обикаляте много институции, да правите сложни сметки, за да определите как да действате. Хората, които трябва да направят преценката, са хората, които ще получават между тези две граници, между ниските и малко и високите. Те трябва да получат информация, за да седнат с молива и да кажат, по-интересно ли ми е, Въпрос обаче вече на личен избор и сметка. Личен, абсолютно личен избор. За много хора тези сметки ще се окажат прекалено сложни. Освен, че ще трябва да се борят с бюрокрацията и да обикалят многократно между Националния осигурителен институт и частния си пенсионен фонд. Това може да доведе до психическо и физическо изтощение, заболяване и, не дай си Боже, смърт, което пък е напълно в интерес на споменатите институции. И понеже сме конструктивно предаване, предлагаме на предприемчиви специалисти да създадат консултантски фирми по пенсионните въпроси, които срещу минимална такса да извършват необходимите проверки и да ви кажат какво да правите. Единственият проблем е дали споменатите администрации са предвидели възможността вие да упълномощите някого да върши всички проверки, които трябва да се направят. Но най-важното, разбира се, е всички да доживеем живи, здрави до пенсия. Както винаги в края на предаването ще ви представим най-драматичните изяви на наши политици, лекари и инфлуенсери, които не впечатлиха със своите уникални мисли, задълбочени заключения и невероятни предвиждания. Нека започнем естествено с нашия виден председател на Народното събрание, госпожа Цвета Караянчева, която разкри причината защо при решение за машинно гласуване запазихме и хартиеното. Ами оказва се, че причината за това съдбоносно решение е нейната майчица. Една дума. Влиза моята майка и иска да гласува. Тя се притеснява от такова нещо. Сиди 15 минути и не може да върне този екран напред-назад. Отвънка чакат млади хора. Те ще си тръгнат, защото няма да чакат това да се случи. Ако има лист обаче, тя ще си направи своята беляска върху бюлетината. Ако се развали машина в село, което се намира на 150 км от град Кърджали, кога ще се случи да се подмени тази машина, да се смени софтуера и това населено място да гласува? Няма как да не анализираме това всеобхватно твърдение. Първо ще отбележим, че оценката на Цвета за нейната майчица е доста обидна, понеже гласуване с машина е много по-просто от боравенето с банкомат, понеже при машините няма оная ужасна процедура за въвеждането на пин-код и изисква просто да докоснеш екрана 4 пъти. Като не е и задължително да можеш да четеш, ако разпознаваш цифрите и знаеш коя цифра съответства на избраната от теб партия. Освен това, използвайки терминологията на госпожа Караянчева, ще направим една беляска към нейните географски познания, които доказано не са особено силни. И ще отбележим, че няма село в област Кърджали, което да е на 150 км от града. Освен ако видният ни политик не предвижда тя да създаде Велика Кърджалийска област. Нека продължим с едно любопитно откровение на Волен Сидеров за това каква е технологията на политическите преговори и създаването на коалиции. Каракачанов обикаляше като куча кремесарница, 13-та година, 14-та, чакаше да го поканя, да го напия, напоя и да му сложа една така табла с мезета.
защото обича да папка. Няма да коментираме апетита на господин Каракачанов, но няма как да не споменем една безумна проверка на нашия военен министър на ремонтираните щурмови изтребители Су-25, която се състоеше в едно безмислено 40-минутно возене на задната седалка на самолета. Ще отбележим, че за тази разходка във въздуха бе вдигнат и изтребител МиГ-29, който да ескортира нашия виден воевода. Естествено, всичко това за сметка на държавата. Като единствения резултат от тая проверка на Каракачанов е, че тоя Су-25 може да отлепи от пистата и да кацне сравнително меко, въпреки че е натоварен с извънгабаритен товар. Нека преминем към инфлуенсерите и острата забележка на медицинските специалисти към известната актриса Гвинет Полтроу. Нека чуем светския хроникьор Джанан Дурал. Гвинет Полтроу, която си навлече гнева на британските здравни власти. А защо? Защото тя се самообяви за експерт по медицина. Каза, че е изкарала COVID и че има симптомите на така наречения дълъг COVID. Много умора, продължава да е леко замаяна, понякога дори ума и изневерява. Ето защо Полтроу препоръча на хората да спазват строг кето режим. Да не консумират нищо, дори вода преди 11 часа и да пият чай от комбуча. Тези съвети обаче станаха повод да и се скарат малко британските власти и да й кажат, че хора като не е толкова популярни, така наречените инфлуенсъри, не е добре да дават съвети по теми, в които не са компетентни. Оказва се, че подобен проблем има и при медицинските специалисти, които у нас често коментират неща извън тяхната специалност. Нека чуем гръмкото изявление на професор Генчо Начев, шеф на болница Света Екатерина, който е кардиолог. Аз ви казах, той е за мен специално, сега тук не ангажирам никого, той е лабораторен вирус. Лабораторен. Той се оказва, че е вид биологично оръжие, защото вижте какво поражение нанася. До някъде ми напомня за свинския и за птичия грип, но мащаба и сериозността на осложненията и високата смъртност е по-голяма. Ми, това си е чиста конспиративна теория, изказана в национален ефир, която твърдо противоречи на цялата научна общност. А освен това, смъртността при птичия и свинския грип е многократно по-висока от тази при COVID. При това положение, защо не приемем и широко разпространения факт, че заразяването с COVID става през 5G мрежата. Медицинско откритие направи и уникалния ни инфлуенсър, госпожа Уау, известна още като Силвена Роу, която естествено коментира заболяването астма при дечицата. Сега по-забелязани при малките деца. Забелязвам, че те започват да развиват астма. Много често. А това България го нямаше преди. Защо е това? Защото много често майката купува бройлер. Е такова пиле, знаеш, най-евтиното пиле, което се едно след друго, едно след друго. Знаеш, нямате време от яйце да станат на пиленце. Разбираш ли? Те ги пампат ги с най-различни гадости. И това на детето. Едно дете и една жена като мене. Да речем, едно девойче на 3 годинки и една жена на 35 като мен. Разбираш ли, системата реагира по различен начин. Детето поема и реагира веднага. И затова аз му се почвам. Ей, това е уникално заключение. И то ни накара да прегледаме цялата литература, свързана с астмата, която може да бъде предизвикана наистина от огромен брой фактори. Ама единственият фактор, който не се появява никъде, е връзката между яденето на бройлери и астмата при малките дечица. Но Силвена, както винаги, е новатор. Тя е притежател на уникален имунитет, за който въведе и собствен термин – имунитет тип Калашников. Аз реших да се армирам с храните, които ям. При мен е случая по-сериозно. Аз ям много антиоксиданти, аз ям много супер храни, които знам какво правят в моето тяло, за да ме предпазят. И моята имунна система е като Калашников. Вярвай ми, веднага нещо влезе, чу-чу-чу-чу, това е. Се дължи на химията на нейните клетки, които работят като швейцарски часовник. Тик-так, тик-так.
моят принцип е 80 на 20%. 80% аз се храня с възнамерение, с интент. Значи аз ям за себе си, аз ям за клетъчната си основа, аз ям за клетките ми, аз ям за черния дроб, белия дроб, за моята злъчка, за моето сърце, за всичките ми органи аз ям с възнамерение. Искам да са здрави, искам да са като швейцарски часовници. Тик, тик, тик. И госпожа Уоу пояснява как се храни и какво е нейното възнамерение. Истинският лукс е да се яде растителна храна на растителна основа. Истинският лукс не са гъшидробове, не са стекови, не са пътпъдъци и хайвери. Истинският лукс е да се яде храна на растителна основа. Защо? Защото е доказано от всички големи доктори по света, че тази е храната, която ще ви спаси. Нека поясним, че повечето доктори по света не подкрепят вегетарианството, понеже все пак сме месоядни животни, но госпожа Уау не е вегетарианка. Тя допуска и яденето на някоя и друга пържола, но при много тежки условия. Малко хубаво месо, да речем, което е зародено месо, което е гледано, животно, което е гледано, да речем, на паша, на поляна, това е много добре, висококачествено. Но да ходиш в супера и да ми купуваш меса, които са с антибиотици, които са с химикали, с разни хормони, забрави, направи си услуга, спести си парите и не го прави. С лека ръка госпожа Уау зачеркна нашата месодобивна промишленост и постави условие, ако искате да се хапнете месце, да намерите животинче, което кротко пасе на някоя полянка, да го заколите и да си хапнете здравословно. Всяка поява на госпожа Уау води след себе си почти автоматично участие на друг наш любим инфлуенсър – Светлана Тилкова. Алена, която категорично разкри какво казват звездите за изборите у нас. Понеже основните партии ГЕРБ, БСП и ДПС са най-спряганите, аз искам да припомня нещо, ако ми позволиш, което казахме с тебе в края на ноември и което аз още през октомври бях написала в един столичен ежедневник във връзка с ГЕРБ, понеже споровете са големи, ма ще бъде, ма няма да бъде, ма Борисов няма да бъде премиер. Значи бях казала, че на ГЕРБ е заложено да спечели изборите, но може да не състави правителство. И това нещо продължава да е валидно. Щом звездите са заложили Борисов да спечели, но да не може да се състави правителство, по-добре, овреме, да спрем тези избори и да си караме, както досега. Но не бива да забравяме, че Алена не е само астролог, тя е и нумеролог и поставя тежки условия пред всяка двойка, която благодарение на любовта между тях реши да сключи брак. Самата дата за подобно събитие е съдбоносна и може да бъде изчислена само от Алена. Когато се изчислява дата за сключване на брак, тя няма нищо общо с вибрацията, на която някой си е избрал да създаде семейство, или с вибрацията, на която роднините казват. Ама на мен сега ми е удобно да е в събота, защото примерно ще дойда от чужбина или от другия край на България и трябва да си пътувам в неделя. Значи съботните сватби са разрешени след изгрев слънце, след залез слънце, след 5:30 след обед, докато всички други не позволяват сключване на брак. Без значение. Датата за сключване на брак се изчислява на база датите и звездните карти на брачната двойка, на бъдещото семейство. Но е хубаво да си взимате предварително изчисленията, когато решавате да създавате семейство, защото това не е играчка и не можете след това да изхвърлите ненужната брачна половинка навън. Нашия съвет е, ако сте решили, че основното за успеха на бъдещия ви брак е датата на неговото сключване, е по-добре да изоставите набелязания партньор и да си търсите друг. Овреме! Естествено, и ние се захванахме с нумерология и изчисляване на различните вибрации и връзката с звездната карта и достигнахме до уникално заключение, че на 14.03 в неделя ще имате едно единствено задължение – да застанете пред вашите телевизори в 22 часа и да гледате следващия епизод на Седмичник с мен, Владо Беряно. Числата го казаха, а до новата ни среща – бъдете здрави!